Здравейте на всички, аз съм Христо Димитров, взимам с мен на едно пътешествие. Днеска сме 29 май. Взимам с мен една седмица, видите как мина живота на едно 17 годишно, което е wannabe предприемач. Там една поса води баш. И ще ходим малко до Равда, ще поснимаме, ще се върнеме, ще ви покажа какво носа, защо го носа, какво ще правим, какво няма правим. И да, приятно гледане. Ключове, включвам са 1-2 часа по-късно. Както мога ви видите, когато да това не мога да дайше. За камерата е сам, че някъде ще има някои инстаграм. Това е първата, една от първите бизнес идеи. Кино в едно село. Нищо не стана, но сега ще оправят ремонт, ще стане на листата. Да. Ще подадеш? Не. One day later. Момчето, споделете нещо, е. Еми, минах през училището, оправих нещата. Идем до младежкия дом, свърша някаква друга работа и се прибирам да опаковаме багажите. Защото работа чака. Това ли е най-доброто място само? Не. Не. Кое е най-доброто място? Енерджито е най-доброто място. Ти си знаеш. Мачаре, мала църква, говедарци, целият регион. След като приключим работата, ще почнем да стягаме багажи, техники, да сверяваме всичко ли е където трябва и да се настроиме психически за това, което предстои. Аре, деца! 6 hours later. И така, пичуе, не можах, почти завърших цялото опаковане на процеса. Отиваме след това, момче, на кафе. Фанахме се на бас с този господин, казва се Боби. Пияйте! Аз ще пивам тук лимонадка. Спонсор на канала е Бранче Пеге. Почвам! Пата се стоп, аум! Първа точка! Ден преди да заминеме за работа, спуках задника на това момче и си пия доволно, ще се видим от работа. 6 hours later. Това е днеска един, в който се питава, станал съм 6.30 и е бати съм чул. Пакетирал съм техниката, почти цялата, даже цялата. Зареждам последни батерии, остана ми само сетъпа, лаптопа, тия неща. Почвам си оправ дрехите, чакам доставката на последния статив, който закъснява. И да, ама сега ще ви покажа какви неща съм взел. Това тук е осветлението, зеленият екран, тук е едната камера, батерията и се зарежда. Много брутално, това е баткото, това е батерия. Това тук е малката камерка, бебето. Това тук са допълнителни батерии, обективи, работи, всичко. Вече сме в хотела. И ме е много хубаво. Аз се люшкам тук на една люшица. И чакам клиента. Да дойм да се видим, да се чуем. Какво ще правим, какво няма да правим. Кефа са, че пристигнахме. Кефа са, че всичко си върви по мед и масло. И са кефа на целия процес. Ева лата за всичко. Всичко, което се случва е топ. Бата, не мога си свалим гривната, отивам до рецепция ми, аз сваля това веднъж, ще сваля и на сълкача. Бата, лошо ми. Хората излят по морето, почиват и аз трябва да работя. One day later. Ден втори от пристигането ни тук. Работен ден. Пристигнахме вчера, всичко мина окей. Не знам какво съм снимал вчера, бях много замаян. Много еуфория. И тук сме в момента в хотелчето. Не знам дали да ви го показвам. Мога се разхода си малко, той е 5 часа сутринта, аз ставам. Днес сега, днес ти се отне по принципа, но са извънредно става 5 и вече никакъв шанс. И това е отгоре долу. Чувствам се супер, тества тук какаве, работи всичко да 6.
Виж, това е отново колекция, която може да си купите, Dreamable. Трябва да ставам ти да ви го покажа, къде е тук на екрана, ще излезе модела, сниман. Много тарикатско. Кефи ме много колекцията. Мога да чекнете. Това е на фона зад мен, комплекса, където нанкам шапка на Бранч БГ, защото може. И аз му търса пъти към морето, което е усеян с предприятие, както може да видите. Ето така. О, хълцам обаче на копна. Се разходя малко по плажа, после ще се прибера, ще ви показвам снимки си от моренцето, от хотела. Ще ви показвам снимки от хотела. Бъд хълцам множество. И така. За вас гол у банята влазам и по песъка с маратонки стапям. Ще търся къде да се наям 6 часа сутринта. Пичове, заснехме средата на първия ден, 1 часът е. Мога видите, тук качвам някакви кадри, свежи кадри. Качвам ги и отивам, оправям се. Славам си я някаката шапка, чайте да ме видите с най-яката шапка, защото вие вече няколко пъти ме видяхте, ама аз... Мене не ми пречи. Аз я харесвам шапката. И отивам на обяд, защото гостите са вече в хотела някакъв от тях. И предстои посрещане, мусрещане. Хубаво е аз да снимам целият процес. И да, ще се видим по някое време. Ако успея да снимам някакви кадри, докато снимам, ще го направя. Ако не, шанс. Екипа на Бранч БГ, лата с камерите. Всичко 6, всичко топ. Право, лата ги е по-стара. One day later. Ден втори, пичове. Съботно, 2 юни. Направихме сутрешните кадри, всичко мина по 6. Запознах се с мега брутален пичага, който е в тази индустрия много повече от мен. Сега се оправих, качих някой друг кадър, където трябваше. Взимам техниката и изчезвам на много долу на басейнчето, да снимаме някой друг шорт. И после сме чил като се чили, после пак се добявам. Ева ти газарията вате, тук проектори, снимки тук изглезли просто. Ева ти газарията. Ако някога сте се чудили какво вижда актьор, не това. Ако някога сте се чудили какво вижда оператор, не това. Пичове, това да си купите собствена техника, да си купите нещо ваше лично, да го използвате за работа и да радвате други хора с него е нещо, не мога да пиша какъв кеф. Просто да седа да работя това нещо, което съм си мечтал и от малък си ме вече, човек е много трък, много ме кеф. Пребит като куче ма, и ме кеф не е. Чуя, прибрахме се от морето, свършиха хубава работа, сега останаха постпродукти, обработки и такива работи. Но основното, най-трудното го свършихме. Отивам с камерата, малкият ми брат днеска завършва първи клас. Това е батята кутията, аз пълно едно време завърших първи клас, 12 на 24 май. Те сега карат децата, седат до там, не знам, 6-7 юни.